Този поздрав е специално направен от Анелия и нейното семейство. Специално за Виктор, Васко, Джамбаза и Мариан. За тримата братя от Беленце, Анди, Бари, Германия. За шампионите, оригинал от Анелия. Gypsy King Production! Авелака, Гилитаро, Анелия, Баро, Паро, Леско семейство от Беленци. Поздрав, кераваме да деске. О, Виктор, о, Васко, о, Мариане, кай си тримата братя ден. Ромален ми фамилия, Мастарен ту маре мосте, и Симан Бут, Бари фамилия, Капа Барав ту мер. Вали гърми на братята, пак им върви. Трима се държат, трима побеждават. Викнала се майка, им горда България. Лекси си барвала, о, Викторесе, онай Баро, Анди, Бари, Германия. С братя двама, Васко, Джамбаза и Мариан сам. Пусти ги насам се издигнал, има чест дом, любов и най-красивите деца. Вали гърми на братята, пак им върви. Трима се държат, трима побеждават. Викнала се майка, им горда България. О, Анелия Тишоненцова Керова, наши перавена ме даде братя 30. А не синям думо думесте, одоле си баре легендария. Тари Беленци до Германия. Тримата братя, о, баре домо како, баре Вилеско. Вали гърми на братята, пак им върви. Трима се държат, трима побеждават. Викнала се майка, им горда България. Мешонено, Виктор, Васко, Джамбаза, о, Мариан, о, Патрони, о, Тарикати, о, Зорало, о, Барбало, Леле, о, Баро. Акале аставрете джамен, ме фамилия. Наши пераве на мен.